един църковен празник в Малта, както в Гърция. Всеки втори ден празник и после три дена почивка. Така се и в Малта. Хората се чувстват щастливи и празнуват. Ето духовата музика на селото. Отивам да видя всичко отблизко. Един концерт, който продължава вече един час. Associata mio. Fu arrangiamento al balla, mi Quentin Zammit, interpreta della canzonetta Rina al Darbohra Leila, il cantante Maria Brincati.